Пържоли по-селски. Какво означава това? Вратни или котлетни пържоли? В случая вратните са чудесни, но и котлетите са перфектни за задушаване, защото са по-сухи, отколкото е врата. Тук тънкостта е в маринатата. Маринатата е следната. Риган или чубрица, но риган е малко по-мека подправка, ароматна, не е толкова остра, можем да кажем дори леко пикантна, както е чубрицата. След това посолявам и подправям с малко пипер. Това нещо е хубаво, за да стане крехко месото, да отлежи в лучен сок с чесън. Какво означава това? Просто настъргвам главичка кроми тук, слагам няколко скелитки чесън и така месото е хубаво да престои. Образно говоря за лучен сок, защото то каша ли е, пюре ли е, не се знае, въпросът е, че е настърган лук. И така или иначе, след малко се почва отделянето на течност. Един много сериозен окрехкотяващ елемент е лука и затова често се използва в редица маринати. Така че главичка кроми тук, слагаме върху пържолите. Запомнете тази марината и я ползвате за по-жилави меса, които искате да станат крехки. И така, като престоят, една вечер, на другия ден месото буквално се топи, след като се изпече или задуши. Да предположим, че тази стъпка вече съм я приключил. Лекичко размазвам с лъжичката въпросния лучен сок. Ето така, придобиха много приятен гланц, все едно са мазани с олио. Ще ги оставя да отлежат, да отпочинат. Чесъна горежа така на по-едри парченца и подправям. И до тук всичко е ясно. Следва. Малко кроми тук, да го обжаря в олио, да го опържа, запържа, след което да прибавя останалите продукти за сос. Което означава пиперка, дафинов лист и картофи. Ястието може да се задуши в гювеч. Така че нарязания на, хайде да не е наситно, на по-едър кормито, го слагам за кратко. Само да се опари в мазината, така както по принцип е характерно в моята кухня. Дългото пържене го използвам за азиатските ястия. Там има значение, тук при нашата кухня не. Нарязвам пиперка, в случая печена. Ако ви хареса рецептата, като се появят отново пресните вкусни български зеленчуци, които все повече се превръщат в изчезващ продукт, слагате пресни чушки, зелени, червени, каквито ви харесва. Сега ще намаля огъня. Една чашка пасирани домати. Така, сега тук нещата протичат последния начин. Като разбъркам началото, основата на соса, ще налея малко вино за аромат. С бяло вино става по-вкусен и по-фин соса. Така че една чашка от виното. Заливам тук продуктите с нея. Изчаквам да поври. През това време нарязвам картофи на по-едри парченца. Нека да ги нареча колелца. И е желателно да бъдат с еднаква дебелина. Ето така. Сега тези картофи ги слагам тук, на дъното. По същия начин нещата се правят и в глиняния гювеч, но така по-лесно се вижда това, което трябва да се случи. И така продължавам с другия картоф. Да го наредя. Хубаво е картофа да се посоли въпреки соления сос. Отделно, за да поеме тази сол и да бъде по-вкусен. Ето, получи се една интересна коронка, върху която ще сложим месото. Но преди това подправките. Дафинов лист, един или два според големината. Така. Скилитка чесън, цяла или нарязана, без значение. Време за сол. Сега тази смес, щом заври, трябва да се сложат маринованите пържоли. Ако нямате време да отлежат едно денонощие, ги слагате след като ги подправите, както направих и аз сега. Но казвам, че ефектът е много по-силен, много по-
ароматно става и по-финно месото, като отлежи. Сега и тази пържолка тук. И се налива водичка, която да е малко над картофите. Може би дори да стигне до месото. Гореща водичка. Още малко сол само заради соса, тъй като не го посолих в началото. И така, като налея сега водичката, оставяме ястието да къкри на бавен огън до 30-45 минути. А в гювеча всичко това се реди и се чака час, час и половина на бавен огън. 150 до 160 градуса. Два са вариантите, на котлон, на тенджера, на тиган и под капак. И така на практика се получават задушени пържоли. Задушени пържоли. В края, когато станат готови, допълва вкуса на соса с още риган. Тъй като маринованото месо е поело аромата на риган, но с времето той ще изчезне. А накрая е хубаво да се усети. Така че сега щом заври, слагам капак и задушавам за 30 до 45 минути. Според месото някой път, когато е по-жилаво, иска повече време, просто го опитвате. Дали е крехко. Нека да е 45 минути. Да е хубаво сварено, да се отдели от кокала. Това е знак, че вече е готово, както при печеното агне. Искам да ви покажа сега и тази практична и различна рецепта. Свински пържоли по-селски. Необходими продукти. 4-5 свински пържоли. Половин глава лук. 2 скилитки чесън. Половин чайна лъжичка сушен риган. За соса. 3 картофа. 1 печена чушка. Половин глава лук. 1 скилитка чесън. 1 кафена чашка пасирани домати. Около 100 грама. 1 дафинов лист. 4 супени лъжици олио. 1 винена чаша бяло вино 60 мл. Начин на приготвяне. Пържолите се посоляват. Поръсват се с риган и върху всяка се разпределя половин глава настърган на финно ренде лук. Така се оставят за няколко часа, за да са по-крехки. В тиган се загрява олио и на умерен огън се слага половин глава едро нарязан лук, за да се запържи. Добавя се нарязаната на едро печена чушка, домати и вино. Виното се оставя да се изпари наполовина и тогава на дъното на тиган се редят нарязаните на колелца картофи с дебелина един пръст. Слага се скилитка чесън, дафинов лист и върху картофите мариновани пържоли. Посолява се и се налива гореща вода, която трябва да достигне до пържолите. Така на слаб огън и под капак пържолите се задушават за 30-45 минути. Ако през това време водата изври, се долива по една кафена чаша гореща вода. Мисля, че се получи едно перфектно лесно ядене. Има още много интересни неща, които нашата селска кухня, пък и градска, предлагат и не са толкова известни. На здраве и до следващия път. Довиждане!